Влажността на въздуха е пагубна за стила и прическата. Малките водни капчици проникват в косъма и съсипват визията ви. Партнирахме си с учени в други сфери, тук в Центъра за проучване и развитие, и се обърнахме към природата за вдъхновение. Ако сте виждали лист от лотос, знаете, че когато дъждът пада върху него, водните капки просто се приплъзват. Вдъхновени от този факт, ние разработихме правилната комбинация от технологии, които създават микроповърхност, задържаща водата извън косъма. Когато жена използва терапията прическа под контрол, ще открие, че косата й е устойчива към влажността на въздуха. Помолихме няколко жени да тестват продукта в условия на изключителна влажност на въздуха и те бяха изумени от резултатите. Попитахме също участничките в проучването колко силен и траен е този продукт. Те потвърдиха, че ефектът трае дори след неколкократното измиване на косата. Взехме два обикновени кичура коса и третирахме единия от тях с технология Lotus Shield. Поставихме ги и двата в стая с висока влажност, симулираща условия в дъждовна гора. Когато ги извадихме на следващия ден, убедете се сами в резултатите. Нетретираният кичур коса е вън от контрол и неуправляем, докато третираният кичур е все още с запазена форма и стил и е толкова мек. Технологията, която открихме, е изключително революционна и никой друг не я притежава. Кандидатствахме за патент с тази технология, за да сме сигурни, че тя ще бъде достъпна само за потребителите и представителите на Avon. Всъщност, 80% от хората, изпробвали този продукт и изразили мнение, споделят, че косата им е станала по-хубава и я обикват все повече и повече с всяка употреба. На това му казвам препоръка.